Хайде сега да упражним малко сравнителна и превъзходна степен – Comparatives and Superlatives. Нека сега сравним ролите на тези три момичета – Рони, Сузи и Кони. И кажем коя е най-дълга, коя е най-ефтина, коя е най-скъпа, коя е най-старомодна. И нека сравним ролите на Рони и Кони – коя е по-къса, между Рони и Сузи – коя е по-тясна, коя е по-красива между Рони и на Сузи и коя е по-удобна на Сузи или на Кони. Сега може да натиснете пауза и да си ги кажете изреченията, след което си пуснете видеото отново и сравнете вашите изречения с моите. Само едно нещо. Не забравяйте, когато казвате роклята на Рони, на английски е малко наобратно. Ronnie's dress. Роклята на Сузи. Сузи's dress. Роклята на Кони. Кони's dress. Нека сега сравним роклите. Коя е най-дълга? На Кони. Казваме Кони's dress is the longest of all. А коя е по-къса? На Рони или на Кони? На Рони, очевидно. Рони's dress is shorter than Кони's dress. Коя е по-тясна? На Рони или на Сузи? На Рони. Рони's dress is tighter than Сузи's dress. А най-ефтина е на Сузи. Сузи's dress is the cheapest of all. Това бяха кратки думи. Нека сега да видим как ще бъдат сравнителните и превъзходните степени с дългите думи. Вече няма да слагаме est или er, а ще слагаме most или more. Нека сравним на Рони и на Сузи роклите. Коя е по-красива? Нека да кажем, че на Сузи е по-красива. Сузи's dress is more beautiful than Рони's dress. Коя е най-скъпа? На Кони. Кони's dress is the most expensive of all. Коя е най-старомодна? На Рони. Рони's dress is the most old-fashioned. Щях да кажа модерна, а не старомодна. Most old-fashioned of all. И коя е по-удобна, на Сузи или на Кони? Нека кажем, че на Кони. Кони's dress is more comfortable than Сузи's dress. Сега ви отправям едно предизвикателство. Първите 10 човека, които ми пратят съобщение с тези 4 верни отговора, пишете едно верни отговор, две верни отговор. Автоматично, следващия път като се видим, получават стикери за папките. Успех!